Специални аплодисменти за гостите от Сърбия и Босна и Херцеговина. Изключително красивите и много бързи Йована Йованович, Наташа Тунгос, МН Power. И така, специални купи за дамски екипаж на двете невероятно бързи и красиви едновременно с това участнички, които направиха страхотно състезание. Искам да ви кажа, че и те имаха своите драматични моменти и, разбира се, успешно финишираха състезанието. Само секунда за две думи за пилота. Ивана, как е за теб Сливен и състезанието? Много тежко, добър тренинг, публика супер, все супер, организация браво. И успешен финал. Аплодисменти! Браво! Страхотни бяха и в трите дни, казах, имаха и те своите драматични моменти, но няма да говорим за дами в този красив момент, дами и господа, от екипа на МН Power да заповядат на подиума. Надявам се, че са тук хората, които помагаха. Бащата на Ивана, който ръководеше екипа от механици и всички останали, които работиха, за да поддържат този невероятен Volkswagen Polo, от който тя наистина е изключително доволна. Това успях да науча от нея малко преди церемонията по награждаването. Да ги изпратим. Сега обаче